Когато искаме да кажем на някой човек, че той е най-добрият, или на група от хора, тъй като в английският няма значение между ти и вие. Казваме You're the best. Когато искаме да направим превъзходна степен, да кажем, че някой е най-невероятният човек, който познаваме, или коя е най-красивата река в България, или най-високият връх, най-горещото време, най-големият град. Взимаме прилагателното голям и вместо, както на български казваме най, на английски добавяме est след прилагателното. А отпреди прилагателното винаги поставяме частичката the. The hot est. The hottest. Това се отнася за еднострични прилагателни. Прилагателни, които са само от една сричка. Big, hot, high. Когато имаме по-дълги прилагателни, които завършват на y от две срички, например happy, funny, тогава y преминава в I и пак добавяме est. The happiest. The funniest. Всички останали прилагателни, които се състоят от повече срички, за благозвучие слагаме the most и запазваме прилагателното в своя вид. Например, important, важен, the most important. Beautiful, the most beautiful. Incredible, невероятен, the most incredible.